YouTube. Аз съм Сева и това е малко информация, с информация. Да кажа, че се завършвам с клипчета. Ще има CSGO. Да. Ще има Minecraft, както и Евротрък. Други игри за сега аз снимам. Най-много мисля, че снимам на CSGO и на Minecraft и на Евротрък. Всичко ще снимам по-равно. Ако снимам всеки ден по един клип, ще снимам 6 пъти в седмицата. Един ден CSGO, Minecraft, а на другия Minecraft, после Евротрък и после пак от начало. Един ден няма да снимам. И примерно в понеделник, всеки понеделник и четвъртък, очаквайте примерно CSGO, всичките вторници, петъци Minecraft и там сряда и събота, да кажем Евротрък. И в неделя няма правя нищо. В неделя може да обработвам някой друг клип. Може би ще снимам някой туториал, нещо на Minecraft, което ще е различно с оцеляване. Ще снимам Minecraft Survival. Ще ги гледам да я превъртя набързо, колкото се може, по-малко епизоди. Но като завърша с Дракона, с Уилера и с всички тия нещастници, няма да спра да снимам на Minecraft, ще се развивам още. Ще правя ревюта на сървъри, не само един. Друго. Аз съм админ в един сървър, може би снимам в него евенти, простоти, такива, ама то ще като се разви сървъра повече, защото няма 2 седмици. Друго, както значи банкама ми е не регистрирана, както виждате. Нямам никаква регистрация, не съм си направил, не ми дава, защото трябва да си направя още един профил на компютъра, да го направя администратор, някакви такива и така да ми проработи шибаната програма KeyMaker там, за да ме колкото си поискам да снимам. Друго, към тази студио трябва да я бъгна, както обичам да я бъгвам, лиценз за винаги, да няма проблеми, защото в момента не е за 30 дена. Пак аз като ми свърши това я бъгвам с кодове и накрая ми пише, че нямам нито един ден, пък имам безкрай колкото си поискам. Евротрък си продължавам да снимам, CSGO почвам, Minecraft почвам, така че очаквайте доста. Проблемите, заради които не снимах. Целият декстоп, ако съм правил клип, ама не, аз не съм правил клип, някакъв туториал, как да изтеглите нещо, да видите как ми е компютъра, просто почти няма програми, не за напълно но тук това е една програма за мен. Представете си, целият ми декстоп беше почти пълен, имаше тук и някакво пространство в средата. Всичко беше пълно от игри, не говоря за празни папки, пълни папки, говоря за игри, програми, за обработване, за не знам с какво. Ете и фотошопи, синеми, какво ли нямах. Имах една програма за обработване на гласа, която изобщо не ползвах, просто и лига играх 2-3 пъти, после ми омръзна, дори не преинсталирах. Имаше едно GTA, което беше 7 гигабайта и то го преинсталирах. Имаше 100 неща, които не бях преинсталирал, пък изобщо не играх. Единствената игра, която играх преди да ми оправят компютъра, беше Евротрък. CSGO почти не, защото имах проблем с нея. Майнкрафта изобщо имах някакъв краш репорт, който не ми бачкаше Майнкрафта. И този път, като го преинсталирах на компютъра, по чудо тръгна, защото аз винаги след преинсталация помня да ми тръгне Майнкрафта, защото не ми се занимава да тега драйвери. Защото един път те пък не се стеглиха нещо правилно и направо ми омръзна. Друг компютър съм го правил, ама не ми стана. Кога интересува вас? Това
часовник. Ще имам доста клипчета. По 6 типа на седмица, ако има, ще е супер. Надявам се да има толкова. Защото с това училище ще е по-добре да има повече вакансии. Никак няма да изне. Еге. Нещо, което да ви покажа. Което може да пишете снимам. Не. Не знам какво да ви покажа. Клипа е 5 минути. Аз съм бързо ще го правя. Нещо. Може би ще снимам с веб камера, но това ще става само един-два пъти. Не знам, може и да няма веб камера, защото моята не бачка, пък от другия компютър бачка, пък не ми се снима от него, защото хубав процесор на 100%. Някой друго да кажа. Със сигурност. Освен, че това тръпа и ко? Не знам. Това беше пача.